Севернокорейският лидер Ким Чен Ун заяви, че отлага планираната атака на американски остров Гуам в Тихия океан. Той обаче предупреди, че ще наблюдава много внимателно действията на Вашингтон и има готовност за нападение, ако Съединените щати предприемат още безразсъдни действия. Севернокорейската държавна информационна агенция съобщи, че лидерът на страната е получил брифинг относно плановете за атака на Гуам. Анализатори смятат, че коментарите на Ким Чен Ун отварят пътя за деескалация на риториката между Белия дом и Пхеньян, която се засили през последната седмица. Междувременно министърът на отбраната на Съединените щати Джеймс Матис предупреди, че американските въоръжени сили ще бъдат готови да прихванат всяка севернокорейска ракета, която лети към Гуам. Матис добави, че ако Северна Корея изстреля ракета към територията на Съединените щати, може да има война. На пресконференция във вторник сутринта губернаторът на остров Гуам Еди Калво успокои местните и туристите и подчерта, че ситуацията остава спокойна. Така новината за отлагането на планираната атака от страна на Северна Корея донесе облекчение на жителите на Гуам. От всичко, което чета за Ким Чен Ун, мисля, че той е способен на всичко, но приветствам решението му да се откаже. Разбира се, ако отново реши, че иска да ни нападне по някакъв начин, то ние имаме възможност да се защитим. Напрежението между Вашингтон и Пхеньян се изостри през последната седмица, след като Северна Корея заяви, че обмисля ракетен обстрел на остров Гуам, а американският президент Доналд Тръмп отговори, че Вашингтон има готовност да отвърне с военна сила. Ситуацията притесни силно международната общност, като двете страни бяха неколкократно призовани да намерят бързо и мирно разрешение на конфликта без допълнително ескалиране на напрежението. В понеделник Европейският съюз проведе извънредна среща на високо равнище, на която беше обсъдена ситуацията с Северна Корея и евентуални нови санкции срещу държавата.